А у нас преди минути кризата в ДПС коментира и президента Румен Радев, който е на посещение в Бургас. Според Радев, отношенията вътре в партията трябва да се разполагат в рамките на закона. Аз силно се надявам процесите в българската политика да ни изгонят напълно избиратели от урните. Също така силно се надявам и е редно всички отношения между партиите и особено вътре в партиите да се разполагат в рамките на закона и приличието. За съжаление, приличието, особено в някои политически играчи, вече напуска българската политика.